юни месец с видеоклип. Песента се казва "Искам го грубо". Много скандално. Ами, да, провокативна е много. Отново съм се доверил на същия автор, който направи "Без правила". Този път възнамерявам да снимам малко по-сдържан видеоклип. До толкова, доколкото мога аз самия да съм сдържан. Защото аз просто си го нося в себе си това нещо. И постоянно може да е нещо супер елементарно, от което да изглежда, че е невероятно скандално. Не зная защо. Знам какво те подлудява и сега ще го направя. Знаеш, че не спазвам правила. Знам какво ще те изгаря, с усни ще го направя. Знаеш, че